И така, твоя ден продължава. Колеги, напомням ви само да си пуснем все пак предизборния каш, защото ще говорим с моите гости именно за кампанията, за, макар и в смешната страна на нещата, за всички от тези колажи, които всеки един от нас среща в социалните медии. Нека да го видим каша. Давай. И така, вече мога да си представя гостите, след като видяхме предизборния каш. Иво Танев, Пепи Димитрова, здравейте, радвам се да ви видя. Привет. И ние се радваме. Имаме, между другото, експертния пиар поглед на нещата, макар и тези колажи, на които попаднахме ние в социалните медии, да не са измислени от политическите формации. Може би в някаква степен се споделят от опоненти. Но да, колеги, можем да започнем да въртим колажите. Само преди това да ви попитам как ви изглежда кампанията и давам думата на пиар експерта в студиото. Скучна е кампанията, скучна. Така че е хубаво, че има народно творчество, което да направи една идея по-вълнуваща или поне в рамките на ежедневието да се сетим, че я има. Добре, Иво? За мен кампанията е объркана. Объркана, защо? Объркана е защото... може да се каже, дори оспорвано ще бъде, защото за първи път нямаме ярко изявен, който да кажем, той ще бъде избран, как примерно е Бургас. Там няма интрига, няма нищо. Димитър Николов си е. Димитър Николов там ще бъде... Мисля, че няма какво да коментираме. Но тук София не е така. Тук София е доста по-сложно, защото до последно има догадки, кой ще отиде на балотаж. Сега ние може да си говорим много неща тук, но ще реши суверен как ще бъде. Аз винаги първо се хващам за едно нещо, когато дойдат избори, за един слоган, който е написан отдолу. Купуването и продаването на гласове е престъпление. И това го слагат, хората си го слагат, тези, които отиват на избори. Да, законно го казват, тези го слагат, въпреки това те вършат престъпление, защото същите тези. А това много ми хареса. Ако ме изберете, ще стана вегетарианец. Представете си какви обещания. Всички обещават нещо. Довърши само за политическата кампания, за да влезем вече на... Да, давайте, давайте. Аз искам да кажа просто, че... Колеги, искам обаче искам отначало да ги кажа нещо, да. Ще остане време. Дайте да минем първо по колажите. Давайте с първия колаж, колеги. Ето го, какъв кошмар. Сънувах, че съм кандидат за общински съветник. Ужас. Вир вода съм. Да, не е най-интересният слоган. Най-интересният от тези е всеки сам се преценя. Има един кандидат за общински съветник, който си го е сложил официално, заедно с бюлетината, като слоган на неговата кампания. Това е наистина. Наистина. Не... Така че в този смисъл, ако човек стигне до там, наистина е кошмар, по-добре да не му се случва. На мен това ми хареса, между другото. Където това да се е най-любимия. Това е този, който аз си споделих още в началото на кампанията, защото на моя нюсфид в Facebook е точно така. Дори вече не ми е удобно да си ги слагам тези мемета, защото не знам след малко кого бих обидила, защото все още не знам колко от моите приятели във Фейсбук се оказват в листите. И то от хобито ми в планината, където хората, нищо лошо не казвам, но със сигурност нямат никаква подготовка да бъдат политици, защото нищо нито в образованието, нито в опита им го предполага, до разбира се колегите ми, които се занимават с политика и по-професионално. Това ли е проблема? Аз много припознавам тази позиция конкретно за това как едни хора, които на пръв поглед наистина те нямат образованието, нямат познанството за местното самоуправление, закон за местната власт, не знам дали също може да греша, пак казвам. Но имаме ли проблем с подготовката и с това да възприемаме местното самоуправление, изобщо и държавното като цяло, за нещо, което всеки може от нас да го прави. Когато си реши. Те много хора си мислят, но вижте, има хора, които търсят някаква сигурност. Той да се реди на този пост, да отиде там. За много хора не е важно да вършат работа, важно да за себе си, да отидат там и да се устроят. Аз това също го виждам много, то прозира. Този колаж, между другото, малко кореспондира към тази хипотеза. Между другото, от първия слоган, първото нещо, което излезе там с този, дето се събудило в съня си, че общински съм ужас, да. То го има и това нещо, защото ти, ставяйки общински съветник, трябва да си много партийно послушен, което е абсурдно за мен. Примерно, аз съм непартиен човек. И за мен е много сложно, ако съм общински съветник, да бъда в разрез с себе си и в партията, защото аз имам някакво убеждение и съм сигурен, че не е правилно позицията на партията, но да съм
партийно лоялен, трябва да гласува. Той е също и с депутатите. Той е също и с депутатите. Затова е този сън, този кошмар. Едното с другото. Всъщност, ако при депутатите е ясно, е на брой национално представителни партии имат депутати, да, то при местното управление наистина понякога е изключително забавно, защото местните коалиции се сформират по неведоми, според мен, дето казват хората, Господ не знае как са се сформирали, кой е влязал в листата. И там наистина има този елемент на роднина, приятел, бе, ти си читав човек, може и да станеш. Сега аз тук за облажването не съм толкова убедена, защото не си даваме сметка, но доходите на това за общински съветник не са толкова значителни. Ако не те изберат за председател в, хайде да кажем, в различен от столичен общински съвет, ти не можеш да се храниш с това възнаграждение. Там по-скоро е за слава, по-скоро е за едно влияние, нали, това първи на село. Значи ставаш в един по-малък град и ставаш изключително важен, когато си общински съветник. Но то е повече това, отколкото... Сега аз подозирам, че това, което се опитваш да кажеш, че тези хора са изначално ясно ще бъдат корумпирани и биха получавали извънредни доходи, но ако считаме, че хората са добронамерени и наистина отиват по убеждения, то това за възнаграждение не си струва. По-скоро е за его, по-скоро е от суета. По-скоро е да бъда важен, забелязан, но комичното този път е, че ние имаме по-малко на брой, генерално национално ниво, по-малко на брой места в общинските съвети. А струва ми се почти два пъти повече кандидати за общински съветници тези избори спрямо предходните. Се върна обаче малко към сериозната тема. На изборите в София предния път беше също много по-оспорвана над преварата, но беше много концентрирана между две дами. Ясни бяха, да, като сякаш... Сега е размито. Толкова е размито, че става безлично. Много размито и много е опасно от това какво ще случи след това, какво ще произведем от тези избори. Но тук аз мисля, че повечето хора тръгват да правят, отиват да правят партийна кариера. Много от тях искат да влязат и да направят партийна кариера, т.е. да стигнат до депутатски стол. Но ето това ми харесва в момента, което показваме. Ако изберете за кмет, обещавам да върна лятото. Другото, киумрът за нея, за наданица македонската, това е адски забавно, това си е вид. Защото има хора, като има хора, които умрат за него. Не? Да, има хора, които наистина дават мило и драго да се докопат на някакъв такъв пост. Това са кариеристи и то болно амбициозни хора, от които нищо добро не се чака. Само да кажа, че от такива хора не бива да се очаква нищо хубаво, нищо полезно за нас, но много трудно може да ги разпознаем в момента сред тези кандидати. Ние да не говорим само за София, ние да говорим за цялата страна. Насякъде се правят, произвеждат местни избори и навсякъде някой за някъде се е запътил да вземе пост, да вземе властта. Много хора обичат, властолюбиви са, много хора им личи. Наистина аз гледам хора, които буквално им личи, че те там отиват точно за егото си и да са в далаверата, да влязат нещо и те да влязат най-накрая и аз да се докопам до нещо. Определено им личи. Но не знам дали те дали си дават сметка, че им личи. Гледам ги, особено по канал едно дават много... Там дават всякакви. Като национална телевизия. Адски е забавно. Виждате ли, че весели, тъжни скетчове се редуват там, защото се появяват такива индивиди, които будат и съжаление, някой смях, някой дори ти идва да фанеш, да го причакаш там и да го... Почваш. Къде си тръгнал ти? Моля, ти се в този разговор да не чувам за сопите, че си го казвал. Не, чакай, аз ти говоря. Не говоря за физическа разправа. Да го кажеш, човек, къде си тръгнал ти? Не луди ли ни правиш? А сега да го шамарим човека сега. Добре. Искам обаче да погледнем наистина сериозно сега на кампанията и да попитам, има ли професионално проведена кампания до момента, която... Дори може да не конкретизираме на кого и коя, но виждаме ли професионализъм в начина, по който се води кампанията. Като казвам професионализъм, то е може би в някакъв смисъл и субективно, обаче все пак има някакви правила. Има и всъщност основните кандидати, представителите на основните политически партии в основните градове са изцяло по програма на тази кампания и те си я водят така, както и трябва. Аз мисля, че предходно гостуване си говорихме, за първи път виждаме толкова срещи по места. В София това не е правено. ГЕРБ в годините, в които им беше лесно да спечелят властта, не отиваха директно до хората. Сега, ако се поровите малко в групите във Фейсбук на кварталите, ще видите, че ежедневно има кандидат за районен кмет, придружен от основния кандидат за кмет, който отива на разговор с хората там в квартала. И то районите са разпределени на квартали и срещите се правят в кварталите. Хубаво е, че това го правят не само водещите кандидати,
кандидати, всъщност 4-5, които се очертават като водещи, имат такъв график. Графика е ясен, хората знаят, отиват и поставят въпросите си. Сега, голямата разлика. Партиите, които познават властта, са внимателни в обещанията. Нали? Не са вълка, който казва, ще стана вегетарианец, защото е ясно, че няма да се случи. За мен по-тъжната новина е, че гражданите, независимо от това колко пъти ходихме на избори през последните 2 години, са отново склонни да вярват на красиви обещания, колкото и нереалистични да са те. Следих в няколко от групите на новите квартали, които имат нужда от огромни инвестиции, за да се развият. Те аплодират онези кандидати за районни кметове. Забележете, за районни кметове нямат бюджети, нямат власт, нямат абсолютно никакви правомощия. Онези кандидати, които обещават всичко, което на гражданите им се иска. Това са в някои райони 300-400 милиона бюджет, за да може да се направи минимума инфраструктурата. И хората казват: браво, аз ще гласувам за него, защото той го обеща. И аз не мога да повярвам, че тези хора продължават да търсят нов месия, и то на толкова микрониво, за неща, които според мен здравия разум абсолютно ясно казва, че няма как. В този смисъл има, работи се професионално, но отново излизат тези празни обещания, повод и за любимото ни име. Да. Иво, само да добавя внимание към теб, да коментираме и през погледа на избирателя, как гледат тези дискусии, дебати. Искам да точно това, да точно втръгна тази посока. Аз чувам от много хора около мен, които са объркани в момента. Вика, аз харесвам един кандидат, но той пък го представя партия, която ми е трудно да гласувам за нея. И това е в момента, има едно объркване. Някои хора припознават кандидата, но припознават партията, която стои зад него. И се, в момента се разкъсват. За местни избори, може би е по-добре да се гласува за човека, който наистина смята, че и си убеден, че ще свърши работа. Работещ човек. Не партийно, толкова не гласуваш за партия. Казваш, независимо от коя партия идва. Независимо от коя партия, може би трябва да се гласува за човек, който знаеш, че върши работа. Нищо, че го припознава друга партия, която на тебе не ти е толкова добре с нея. Но има и друго нещо, че при местните избори е много важно. А това за районните кметове, за бюджетите, че обещават неща без да имат въобще как да ги реализират. И селски кметови и така нататък, това е много тъжно. Много селски кметове се борят страшно много, като в прости се превръщат, буквално в прости се превръщат кметове на по-малки населени места, защото те нямат бюджет, а хората искат нещата да се случват. И те започват да се превръщат в простици, защото просят по фирми, спонсори и така нататък. Което е много тъжно. От друго, хората много пропускат нещо много важно. И това е, че много е важно да има връзка между кмета, който ще бъде, и общинския съвет, т.е. мнозинството от общинския съвет. Ако аз чувам при кандидати за общински съветници, които от сега се точат и им казвам, че са глупави, те са глупави, казват: о, дори да го изберат тоя, винаги ще сме контра, винаги ще сме против, той нищо не може да направи. И тогава ти какво правиш? Тоест, много е тъжно, когато едно решение е правилно, но не се гласува от хора, които са против това решение. Не защото то е неправилно, въпреки че е правилно, те гласуват против, само защото е дадено от човек, който не е техният човек. И ето за това всъщност. Това е страшното. Уж са мажоритарни изборите. Uh-huh. Бихме искали да подкрепим кандидат, който симпатизираме, вярваме, да, че е работещ, има цел, има програма. Ако този човек няма партийната, защото в общинския съвет партиите са много по-отчетливи, ако той няма достатъчно подкрепа на партийно ниво, за да има мнозинство за неговите идеи, кмета остава един предлагащ човек, понякога и молещ човек. Когато да бламират с него. Всъщност, общинския съвет, ако не одобрява предложението на кмета, той е абсолютно безсилен, безгласна буква. Да, окей, този на Столична община ходи на Министерски съвет. Сега много се говори за това, колко било голямо влиянието на столичния кмет, защото ходи на Министерски съвет. Не. Голямо, защото решенията му трябва да минат през Столичния съвет. Това е страшното тук. Там партийната обвързаност е задължителна. Затова симпатичен човек, който няма зад гърба си достатъчно хора в общинския съвет, той няма да може да направи нищо. Той остава един симпатичен човек. И накрая компрометиран ще бъде, този нищо не направи. Да, но много е страшно тук тези хора, които са там и отиват да гласуват, които гласуват не за да се върши нещо в правилна посока, а да са партийно верни. Тук трябва много, много да се разграничават нещата. За мен това е престъпление. Това също е престъпление вече след като са свършили изборите, когато са избрани тези хора там, те вършат за мен престъпление. Когато
са опозиция на добро решение, но са опозиция, понеже идва от друга партия. За мен тук трябва нещата много ясно се разграничават. И трябва много ясно да се медиите да дават информация, кога има такива решения, които надделява партийното пред това да е добро за всички. И ние трябва да разбираме кои правят, да знаем от медиите, кои правят тези бойкотират решения. Защото тук е заровено кучето. Много е хубаво, че вече не ни се налага да разчитаме на медиите. Заседанията на всички общински съвети в България се излъчват онлайн. Въведе се преди около 2 години и е изключителна система за контрол на това, какво се случва. Това, което кандидатите за общински съветници, хиляди милиони, колкото се явяват всъщност по листите, не знам, но имам чувството, че ако има толкова много листи и в тях има по около 20 човека, наистина половин България в момента е кандидат за общински. Да, навсякъде се излъчват на Фейсбук страницата на общинските съвети, се излъчват на живо. Така че могат дискусиите, дебатите да бъдат. За общинските съветници е важно да знаят, че политиката е изкуство на преговорите. И е хубаво, като отият в общинския съвет, не да правят това. Аз не харесвам противника, ще гласувам против. А наистина да се водят преговори и да се постига разбиране за онова, което е приоритет на обществото. Стига ли обаче българската политика, българските политици до този момент на размисъл и на разсъждение, че в крайна сметка. Аз много когато бъдат избрани, независимо дали в парламента или в общинския съвет, за да правят и да случват хубави неща, те трябва да подкрепят и предложенията на своите опоненти. Оптимист съм. Умерен оптимист в случай. Не мога да кажа, че съм оптимист като нея толкова отявлен, защото чувам какви настроения има. Познавам хора, които аз лично им правя в момента забележки, понеже ходих на някои такива срещи. И когато чуя кандидат за общински съветник да казва, че той ще бойкотира всичко, ако изберат еди кой си, всичко негово, и му казвам, човек, ти защо отиваш там? Ти не си полезен, ти си вреден. Директно му казвам, знаете, че не цепа басма на никой. И директно му казвам, ти ще бъдеш вреден. Ти вместо да помагаш, ти отиваш да пречиш. На практика той в момента не казва, викам ти в момента, когато чух от трибуната, като каза, излезе в едно читалище да говори, викам ти не каза нищо, че ще помагаш, ти каза, че ще пречиш на практика. Но на хората, на много голяма част от гласоподавателите това им харесва. Затова по време на кампании, хората са агресивни, хората са негативни, хората заплашват и са доста по-крайни. Докато когато имат вече позицията, още повече в общинските съвети, позицията е ясно. Тя е годините, в които си много рядко те изключват или те извеждат за разлика от други обществени позиции или институционални. Така че хората там са достатъчно сигурни, ясно е в каква перспектива работят и аз мисля, че там се договарят. Сега, дали договаряте хубава дума, не знам, но сигурно се правят договори. Хората им писна вече, затова са повече и крайни. Аз ги разбирам и хората, че омръзна им да бъдат лъгани, омръзна им нищо да не се случва, омръзна им по места. В този смисъл, аз очаквам с нетърпение да видя избирателната активност. И аз ще много ниска ще бъде избирателната активност. Което е отвратително, а в същото време очаквам да случват неща. Хората виждаме, че и да гласуват, да бъде висока избирателната активност. И да не гласуват, нищо не се променя. Което е много тъжно. На финала сме на нашия разговор и искам да ви питам, очаквате ли обрати обаче? Обрати в смисъл изведнъж тази скучна кампания, както я определихте вие, да стане интересна, да се изварят някакви... Не е ли? Аз объркана е казана, река. Объркана, добре. Пепи я нарече скучна. Въобще ситуацията е объркана. Объркана, но ти каза от гледна точка на това, че не може да бъде предвидима като резултат. Но от другата страна, тя каза скучно, пък от друга страна тя каза друго нещо, че по места има много срещи, което не я прави скучна толкова. Която я прави доста разнообразна и доста различна. Защото тя самата каза, Пепи, че излизат хората, което не е лошо. Това на практика е много важно. Въпрос е до каква степен говорят истина при тези срещи, до каква степен лъжат. Но голямата картина няма нещо интересно отвъд биографиите на основните кандидати. Всъщност с биографиите се занимавахме много повече, отколкото с политики. Почти няма разминаване в политиките, които биват представени от кандидатите. Тоест, обрат очаквате. Като слушател, откъде да дойде, когато така или иначе програмите са едни и същи. Няма какво да се извади. Те непрекъснато се вадят от роднини, от децата, от разводи, но това вече са скучни неща. И това го отиграхме. Тоест като политика, за да извадят нещо интересно, те трябва да имат разминаване в политическите платформи, а те няма. Примерно Вили Лилков изведнъж да изпревари другите да отиде на балотаж. Това е за мен изненада. Да речем. Или Асен Ангелов, ли който е от тези... Да, това е изненада. Асен Ангелов беше също от един кандидат за кмет, който... Вчера ми беше на гости. Това ще изненада за мен. Иначе тези
тримата от изявени, те са ясни вече. Там да видим кой ще отиде. Добре. Много ви благодаря за този анализ. Ще ви очаквам отново след 29 октомври. Живот и здраве. Вече тогава ще имаме резултатите. Ще видим онази карта и вчера. Да, но имаме изненади в качествено управление след тези избори. Дай Боже, това е. Това е. Аз и за там нашия кмет в район Панчарево казвам, искам да съм горд, че съм гласувал за човек, който ще след 4 години ще свърши работа. Защото за мен е много важно не да се вика победа, когато минат изборите на другия ден, а победа за мен е, когато ти свърши мандата, тогава хората ти ръкопляскат, че свърши работа. Е, това е победа. А не, минат изборите и вече някой, ние сме победили. Какво сте победили? Добре. Какво победихте? Кой сте победили? Благодаря ви. Мерси, Лора. Благодаря ви. Благодаря. Сега сменяме рязко темата, уважаеми зрители, но първо да се изпратим предизборния каш на финала на разговора. Поскъпване на автомобилите.